Направете лятото по-свежо. Уверена ли си да покажеш подмишниците си? Особено след бръснене. Бъде раздразнена след бръснене. Дав дезодорант. Бръснене само за 5 дни. За красиви подмишници. Ефективна защита. Прекрасен резултат. То е вече и с свеж грейпфрут. Естествен сок от грейпфрут. За двойно повече свежест. Ариана Радлер. Търсете вече и с грейпфрут. И обратно към вашите въпроси за цифровизацията. Младият господин. Здрасти. Кога точно почва цифровизацията? От 1 март започва ефирно излъчване на сегашният цифров. През този период се които ще изчезнат след 1 септември. Ще бъде само цифрово. 1 септември 2013. Изключителна ефирна телевизия. Цифрова ефирна телевизия. Бъдещето е ясно. Кала, какво има? Топло е! Хладилникът е дал фира! Веднага я извадете оттам! Бог да ни. Каменица. Бира се познава. Е на път да заблести. Всеки нов финиш Quantum ви осигурява ултрабляскава технология, която помага за отстраняване на петна и следи от капки, като оставя само ослепителен блясък. Най-доброто от финиш. Новият Quantum. Финиш. Диамантено съвършенство. Дойде време да гласуваме за първия. И ще спечели и всеки глас безплатно. Я по-добре дай гласовете насам. Тината, давай, бързо! Събирай кодовете от етикетите. Гласувай с тях във Фейсбук за професионалност. Да спечелиш безплатна Ариана или едно от 150 000 оптимистични чаши, ако намериш техния символ под етикетите. Ужас! Изцапала си любимата си блузка. Не се притеснявай. Лесно ще отстраним петното. Сипеш. Шегува. Ще се справи със сигурност. Вен. Хиляди мехурчета от дрехата. Невероятно. Га. Една доза от Вениш разрешава. А ти? Какво сбърках? Една покъртителна семейна драма. Една разтърсваща история, която може да има щастлив край. Хайде, колеги, давайте щастливия край. Усмихни се. Досиетата Грим. От понеделник до петък в 21 часа. Диема.